С 1 милион и 100 хиляди лева това лято в Монтана са ремонтирани основни улици и паркинги. Подмяната на водопровода, новите настилка, маркировка и разделителна ограда на най-натоварената част от булевард Христо Ботев е струвала 700 хиляди. На половинкилометровата отсечка са обособени и два паркинга с общо 100 места за автомобили. След почти 30 годишно отлагане е асфалтирано и пространството пред блок 18 в жилищен комплекс Младост. За напред живеещите там ще могат да отиват на работа без да си носят резервни обувки, с които да преминават през лепкавата кал около блока. Особено зимата, особено есента, пролета, при дъждовете беше много трудно. Намислили сме там да си купим, например, от тези декоративните. Да. И беседки, пейки, да. И ще стане по-красиво. Цялата тази зелена площ вече не е осеяна с коли. Надявам се да не бъде осеяна. Това лавинообразно качване на автомобилите е огромен проблем, защото почти всяко семейство вече има средно по 2 и по 3, които са нахвърляни по жилищни, зелени площи, където им видят очите. На това нещо, с влизането на зоната, сега ще бъде сложена точка. Един път завинаги. Да видя коя ще е причината сега да спираш в зелената площ навътре. Основно е ремонтирана и улица Стефан Стамболов, където се намира дневния дом за деца и младежи с увреждания. Там също е подменен водопроводът, улицата е преасфалтирана, обновена е настилката и на 5 паркинга в околоблоковите пространства в района. Вложените средства тук са 420 хиляди.